Is there any chance back then when you here with Ivan Kolev in the national team to naturalize player, or is there any talk about it with the PSSE? Имаше такива вероятности и възможности, но самия Иван Колев, както каза, предпочитахме и вярвахме на местните играчи, колкото пък до мен лично беше много странно, защото аз с половината бях играл в Персича, след това им станах и треньор. Но най-вече ние вярвахме на местните играчи. И смятам, че всички ще се съгласят с това, че тогава имахме страхотни играчи като Бамбам Памукас, като Елия Бой, Будиса Дурсоно, Боасало, Сапонарио, Фирман Отина. Still remember all the players. Нали, така че да не продължа, Рикардо Сампеси, мисля, че беше. Нали, всички бяха, въпреки че играеха в местното първенство, бяха страхотни играчи и оставиха добра следа след себе си в историята на индонезийския футбол.